бедният човек е свободен. Това от собствен опит може да го кажа. Защото е така. Надежда винаги трябва да има. Намираме във всичко. Без надежда няма как да живеем. Тази надежда я давам и на моето дете. На всички ти давам надежда. Няма как да се откажеш от надеждата за мен. Това е. Навсякъде ние понеже работиме на пазара, на всеки казвам, че нещата ще се оправят. Това е надеждата. Живеем с тази надежда. Този свят не е направен да бъде оправен от хората. Значи другия, когато вярваш, това е царството на небето, там където ще е оправено нещо. Тук е света на някога, но това е на... Тук нищо не може да бъде оправено. Всичко си е както е. По-добре да съм беден, но да съм щастлив. Ще е трудно сега, ние сме в самото начало, ще има сблъсъци между старото и новото, точно в този момент, в такива времена, които просто такива времена ни се паднаха. Това ще продължи доста дълго време, няма да е лесно. Христос е казал: горко вам богатите. Ние трябва да ги съжаляваме, а не да ги порицаваме. Намиряват се и отиват там. Мога да помогна. Може би това ме е направило такава, да имам тая надежда. Имам желанието по някакъв начин някой да ми обърне внимание. Дали държавата, дали ние хората да им помогнем да не са в това положение. Има начин. Не вярвам да няма.